Аре, живо! Хайде малко да скачи тук да и отгоре да изкърчиш малко, че после ще му стана къвърчи. Ей, ние чулачите ми за тебе. И ние дай за малко. А? Значи билото първо такова е. Малко да починим, че направо не се едно майца чака. Yes, ще малко ти. Нагоре, долу. Ще види, че в България да е вътновата държи в кукари. Вижа. Всичко минаха отдолу през мен. А, така. Кемал, къде е? Кемал. Няма. Кемал, Кемал. Не видя. Няма го, на. За кой те е, бе? Що му се гласува къде е? На цигари? На, бе? Зор ли това отдагоре, зор? Лек по лек. Аз го къртих. Смили го малко. Като видяте ни белия и да викате старе, а? Бори се, бе. Ти няма ти вчера като марината жарихме, днеска няма, днеска ще танцуваш. Той ме жара, колкото днеска жали тебе. Същата работа. Нали знаеш, парите винаги се жали, втори ден вече са... Да, ти и него жали. Днеска и тебета жали ми. Затова да служи ми там. Няма ки работи. Радвале ке работи. Сега ще работиш да го е, бе. Да не смислиш, че България кратко командваше по 200 човека. Тук, братко, най-издава... И тук ще командвам. Да знаеш, и тук ще командвам. Аз знам, бе. Ей, сега така качвам горе, ще командваш на птичките. Ще дай време, ще дай време и това е, бос. Ей, сега горе на птичките. Ко? Няма самиша. Ете ли? Кемал, че го няма Кемал. Трябва да работи. Фирмата е силна. Какво трябва да прави това? Тя закачва горе. Горе на птичките ще командва. Малко, той да не си мисли България. Вчера го жалили като кукла. Днеска бълката само първия ден, дока легни се оправя. Дока легни се жени. Първият ден мече корбана. Втория ден вече, айде моето момиче, всеки да си поема задълженията. Той си мисли се скайва 100 евро днеска. Де да знам аз, такива пари не съм виждал. Тук е малка им ще работиш. Не е София, не е Варна, не е Кърнуко. Такива пари съм виждал. Малко, като са само малко, поне 2-3 метра е малко да починем учето. Ще се качвам от режим. Вземиш така, ще влиш на пъпъти. Ще се видиш каква куку има, ей. Майко една полегия, мамо. Дет ти ги обичаш, Ставичка. Ей такива ламбатки, мамо. Дясната страна, те 4 седят там. Не е ли го очи? 25 добър, ама... Да изнай това виж. Кай аз ли? Всичките ме познат. Всичките. Ти ли ще люди там да педаш? Само Светленчето знаеш, она, кое беше? А? Да, аз такива работи. Тебе ще имат сега, зато и тъй. Ами, да снимаме сега в момента. Ще те пътим на клип в интернета. С това въпрос, с такива работи и не се занимавам. Такива работи аз не се Ще запътим после в интернета. Я да си да пуша на цигари. Няма го, ама и ти го чакаш. Или то по навик. Не, аз не го чакам, аз не си аз. Не го чакаш, не? Не, той мисли, то се базикам с него. Че го няма.
Попишите го. Остава топuz yeri. Ha, tuzu kadar düşün. Монтажи затворил. Да. İşte. Ha, звънна. Öyle. Сега звънна, аз ще дам да тук. Alo, günaydın, kalktın mı abi? Ha, Türkiye'de o. Para getirdi fazla. Çuvaşı kaçımı poğaça dönüşü, parada dönüşü. Çünkü buradan bir kız bağırdı. Mustafa abi orada mı dedim yok. Zülti mi kızı be? Karşı taraftan ya Çanak nerede? Onu taşınamı be. Aa herhalde o. Ha, genç bir kız. Sordu Mustafa abi orada mı dedim yok. Kaçımı poğaça para dezemi. Dezemi parayı kıcı dem çatı. Adamlar burada tavanı deyiver süktüler. Ben aşağıda 2 sıra taş çıkardım. Betonu çıkardım hani böyle düz o beton taşları. Yazı bir telefonum kıcı se poğaça Onları para bak. çıkardım Tira ama dürüstürski. sol taraftan Ne kadar kaldı. se parada para şeklinde oradan dönüşü. Şu bir poğaça ne sıkıntı şu tane samız ki. Breşe şey Ya kadar. lazım yıkalım o duvarı da. Ya duvar geçiyor. Öyle mi? Tamam ya. Abi çok az ineyim çünkü aşağıda yine beton var. Ya. İniyor değil mi bir taş ne kadar o? 15 mm. 10 santim kadar da kum var ama 20 santim hemen iniyor öyle. Fazla para getirsin. Öyle mi? Ben güzel gene temizleyeceğim onu. Ya mi kadar dedim bu kajaz. Ama gelirken su getireyim. Ya dedim bu kajaz. Daha ne bu? Alo şef. Şöyle de mi yedi, kuya da mı yedi? Tosla Води му се, да има напред. Al 2-3 mineral bası. 2-3 mineral basa getir bize. 4 tane mineral nasıl yok ya? Bırak bu su mineral basa getir. Kül basa, kül. Bir de fazla para getir çünkü biz bugün indireceğiz her bir şeyi. Ne? Hepsini, komple. Nasıl duvarlar? Biz indirdik her bir şeyi. Sen bunu konuşuyorsun. Batko duvar sizden istizat. Koyma duvarların inmesin. Nasıl duvarlar inmesin? Steni, duvar steni. Duvarları indirmiyorsa biz sadece tabanı indiriyoruz. Tabanları. Dur. Nasıl? Ha, biz kırdık her bir şey. Biz kırdık her bir şey. Bir de çiglo indirdik. 1200 çiglo hepsini indirdik. Bir de kırıyoruz her bir şey. Hadi külbasa getir. Bir paket sigara da çünkü yok çocuklarda. Benden 3 var. Haydi. Bir de fazla para getir. Getirme için fazla para getir. Hadi. Hadi. Setti götürün ustata setti götürün. Batko çekil tavanlar inmek. Duvarlar inmesin. Kuvvetme duvarlar inmesin. Duvar. Duvar? Ha, Allah kafamı. Haydi ne batacakım tepede mi? Doktore. Yemeci çok çetin Ne poçu. uysava bak. Yemeci çetin poçu haydi. Дайте чуешь, как ты Şimdi koma çetin var dert çek. Ha. Той едно време работих за него, сега той ще работи малко за нас, бе. Работа за вас не е. Познал работи за вас. Работи за себе си, човек. Хващай си чукчето и започвай. Не. Ари стига вече, бе.
Ай, се ме удрай там. Слушай мене, аз го така. Остави го да се кажеш малко горе. Какво става? Чукай, няма да стъпваш тук на двата крака, луп, долу да падне. Как тук падне? Не двама там, не двама тук. Долу колко ще решил да сутирва? Горе кой ще се отирва? Долу кой ще се отирва? Къде? Долу. Ще почнете да те скарате, ще ги наредим, тук после ще ги изнесем. А остави, че го снима човека да се окачим в интернет, ти не може да разбереш. Стига, стига. Големия чубайен си ги несем. Да ти нямам големия, кой е този големия си направи чехтена. Да. И гледай да литнеш надолу с главата надолу. Дай! Влез навътре, навътре влез. Полека има перони там. Да ги чешки боба. Да, така е. На панизар. Човек утре няма да идва на работа с вас. Ще го бъде. Сега стойте го човека да работи, бе. Не, бе, върви си долу малко, майтап. Стой. Не, бе, върви долу да стартираш, майтап си, майтап, стой. Абго! После ще сортираме, давай.